Здравейте, от екипа на DVS 3D Audio искаме да ви дадем няколко съвета относно закупуването на нова мултимедия Android за вашия автомобил. Първи основен съвет към вас е винаги търсете монтажни центрове, където предлагат монтаж и продажба на дадения продукт. Тъй като много често забелязваме в интернет пространството, че клиентите се закупуват оттам мултимедия Android, които не отговарят за тяхните автомобили. Поради простата причина, че дадените продавачи от интернет пространството не са запознати, че повечето автомобили имат няколко вида окабелявания, както и няколко вида радиа. Вторият основен съвет, който бихме искали да ви споделим с вас е да се информирате за процесорните ядра. Масово виждаме, че процесорните ядра никъде не са обосновени на какви честоти работят, а това е един от основния фактор на работния процес на мултимедията Android. Нашия съвет е да търсите като минимум 2 ГГц да работи всяко едно ядро. Третият основен съвет към вас е да се информирате за аудиочиповете на мултимедиите Android. В днешно време по-голямата част от автомобилите имат аудиосистеми, които преминават през автоусвоятели с вградени DSP-та. Ако закупите мултимедия, която е с нисък клас аудиочип, вие ще скъсите качеството и мощността в вашата аудиосистема. Затова ви препоръчваме да търсите мултимедии, които имат хубави аудиочипове с вградени DSP-та, които могат да контролирате автоколоните си, така и автоусвоятелите си.